Китайска компания обяви, че планира да започне масово производство на малки ядрени батерии, които ще работят 50 години без зареждане. Възможно е тези батерии да са идентични от ядрените батерии на американците и англичаните, които от няколко години се опитват да усъвършенстват технологията. Идеята за ядрени батерии не е нова, като такива са използвани през 70-те години на миналия век. В пейсмейкъри, които са били захранвани от платина, като някои от тях дори все още работят и до днес, проблемът с производството на тези батерии е, че те произвеждат много малко мощност, което за момента е приложимо най-вече в медицината. За съжаление, в следващите години едва ли ще видим такава батерия в мобилните ни устройства, но вероятно това рано или късно ще се случи.